Съкънува Петя, а тази си от качалка. Съка едно 6-3-6. Таман толкова стой. Същия, не? Един лут. Един лут. И още един лут. Тя най-луда, искам да ти кажа. Не дишал там от работиш, ние поре знаеме за какво. Това няма малко, да се вземе и аз. Има едни ръкавици с кистачка. Ей, спряхме и температурата на мотора се дигна. Докато се движиме, работи още това. Да, то 3 минути прави. Дали ще мога да снимам прадната? Лудо! Трепериш като тигане в канцелария.